Заливът на Халонг са повече от 2000 малки островчета, разпръснати по 120 км брегова ивица. Както тук всичко в Виетнам е малко по-правобитно, автентично е. Значи нашата екскурзия на ехме за $15. Хората, които наемат една екскурзия за една нощ с 2 дена, имаш абсолютно същите неща, които ние ще правим днеска за един ден и варира от 70 до 120 долара. Така че аз ви предлагам, ако дойдете във Виетнам, не се хвърляйте на скъпата екскурзия от Ханой, още да се я купувате. Елате първо до острова Катба, останете 2 или 3 дена. В един от тези дни си направете еднодневната екскурзия за $15, която се заслужава много повече. Халонг е мястото с най-много магия, чар и красота на целия Виетнам. Местните го наричат заливът на потомците на дракона. За да се запознаете с това естествено чудо, най-добрият вариант е да се движите между островите с някой от типичните кораби за района. Едно от 7-те чудеса на света е тук. Тези малки планинки, които легендата разказва, са образували на времето, когато Виетнам е бил нападан от японците. Някакъв дракон е слязал и е бълвал огън. И лавата от огъня се превърна в тези малки хълчета. Чувствам се малко като на Титаник. Дойде във Виетнам и не се посети, все едно не си бил във Виетнам. Ще слезем да видим де рибари. Също така е възможно да се разгледат плаващи селища на рибари. Приятели, разходката с каяк. Просто без думите оставя. Аз и капитанът на кораба ви пожелаваме приятно изкарване. Обикновено всички пакети за пътуване по Халонг включват възможността за каяк. Водите в залива са спокойни, така че плаването с каяк не е никаква трудност. Това без съмнение е невероятно изживяване, което ни дава възможност да се приближим до някои плитки места, които не могат да се достигнат с кораб. Пусната котва дойде и един от най-хубавите ми мигове от посещението на Халонг. В момента, в който успях да скоча във водата от кораба и да доплувам до един от необитаемите острови. Стигнах на необитаем остров. Плуването в тези зелени води става малко приключение, след като някой от екипажа на кораба ти каже, че в района обикаля акула.
сега ще се качим е в тази лодка. Този приятел до сега ще вземе всички тези плодове, които му дава. Отиваме да търсим другите маймуни. Казва, че там отгоре са най-хубавите изгледи от острова. Тук може би няма ден, в който правим по-малко 10 км пеш. Най-малко. Качването нагоре е обещаващо. Това е острова на маймуните. Време на екскурзията може да посетите някой от близо 700-те острова, които съставят централната част на залива. Много от тези острови са необитаеми и в тях може да се насладите на пейзажи с естествена растителност.